Здравейте, приятели! Добре дошли на днешното, не знам как да го наречем, car view. Или, айде нека да е driver view. Е, сега си тръгвам от работа и докато карах насам към базата, си мислех за някакви неща и просто реших сега да взема камерата и да ги споделя с вас и да си кажете мнението. Мислех си да направя някаква седмична, дневна, не, по-скоро седмична рубрика, в която да коментираме най-интересното, всичко случващо се с канала, моя канал, разбира се, реакция на коментари, често задавани въпроси, ако ще ти Q&A и ако е седмично, примерно, да я знам, всичко, ако нещо ми е направило впечатление, случващо се със света, защо да не коментираме и такива теми. Молбата ми към вас е да напишете по един коментар какво мислите за идеята. Дали ви допада, защото много пъти съм казвал, че няма смисъл да се прави нещо, което няма да се гледа. Да, пишете дали ви допада подобна идея и давайте идеи как да кръстиме рубриката. Нещо от сорта на анонс, на кафе, на чай, на бира. На бира няма да е, защото най-вероятно ще го правя от камиона. Така че трябва да е нещо нормално. Не че на бира не е. Кой знае, може да се случи пак някой ден да я направя, когато съм вкъщи, там в караваната, в моя скромен офис. Много си го харесвам, много си го обичам. С съпругата ми заедно си го направихме. Трябва, между другото, да направя едно ревю на нея. Да ви покажа в какво състояние я купих и в какво я превърнах. Имам вече 2-3 снимани видеа от там. Лайфа правих от там и се сещам за 1-2 коментара. Два със сигурност, дали не бяха и повече. Имаше въпроси дали спа в каравана. Живееш ли в каравана? Струва ми се, че живееш в караваната. Не, хора, караваната е пред нас. Вкарана вътре в двора, махах оградата, вкарах караваната и върнах оградата обратно. Тоест, караваната е стационарна. Вкарал съм си ток, интернет от вкъщи и си я ползвам за офис. Много уютно местенце си го направихме. И когато малкия спи и навън е дъждовно, ветровито, гадно, студено, е там си влизаме вътре на топло, пушиме си цигарки, пиеме бира, вино, кой каквото му се пие и така. Много приятно местенце си го направихме. Да, друга тема, може да направя и ревю на нея. Пишете и това, дали го искате. Между другото, пишете каквото ви падне. В смисъл, давайте идеи за видеа, както и за образователни такива и за всичко. Отворен съм на идеи. Отворен съм и на към градивна критика, разбира се. Че та деградивната малко ми идва в повече, както сте разбрали от последното видео. И така.
Да, това беше, което исках да споделя. Както казах, идвах насам и си го мислех. Просто е така ми хрумна тази идея. Просто ще си говориме, както казах, на всякакви теми, защо не и на различни такива от шофирането. Може да отворя една секция, примерно в раздел Общност, като Q&A или там да си задавате въпросите. Ще отговарям, разбира се, в тази рубрика, вместо да правя отделни видеа за Q&A, за реакция, за коментари и такива неща. Всичко може да го направим, да го съберем в една рубрика. Да коментираме дори видеа, коментарите към видеата и всякакви такива неща. И най-вече ме интересува дали би ви било интересно и да давате идеи. Идеи как да се казва. Въртат ми се 2-3 неща в главата, ама ще видим как ще. Всичко зависи от вас, дето се казва. Днес доста раничко приключих, което от една страна не е добре, защото в Англия се работи на час. От друга страна е идеално, много ми харесва да свърша в 2 часа след обяд. Почнал съм в 6, 8 часа. Сега се прибирам 3 часа. И дори ще остане време за една следобедна дрямка. Да не се заричам, че всеки път като го кажа и всеки път не става. Обаче, като се тръгне по това време, е тук винаги е... Това е между другото пътя за Ливърпулското летище. Базата ми е точно до летището. Някой, ако е идвал насам, нека пише дали му е познат този път. По име как се казваше. 561 е пътя. Само че името как му беше, дали ще ми го покажа тук. Да, Speak Boulevard. Какви глупости ви говоря в момента. Да, наистина, приятели, да не става дълго и отекчително. Аз ще си покисна в задръстването и продължаваме напред. По един палец. Пишете, коментирайте и давайте идеи. Чао, приятели, до следващия път.